Започваме от коридора. Имота разполага с видеонаблюдение към станция Врата и отключване от тук. Вратите са към баня и към основната част на имота. Това е закачалка, голямо огледало, съответно и шкафчета за обувки. Влизаме. Това е спалнята, която има вграден гардероб с надстройка, нощни шкафчета и легло, 1,60 матрак, скринче. Отоплението е с климатик на целия апартамент, абсолютно достатъчно. Прозорците са с штори, римски штори, като има и външна рулетна штора за лятното слънце. Огледало и работен плод, който може да се демонтира, като се свали плота без да се развинтва нищо и стойките да се приберат в складово помещение. Отваря се място за футьор и други мебели. От спалнята, която е с изложение юго-исток-юг и с штора рулетна за лятното слънце, излизаме на терасата, където в тази част е обособено складче с простор, който се разтяга. Изложението, както казах, е юг. Имаме си лодка в съседния двор. В тази част изложението е запад и може да видим и реката. Влизаме в малката дневна, която е със същото изложение юго-исток-юг. Разполага се шкафове, плод с потлони. Електроуредите са пералня, фурно, хладилник и микровълнова. Това е малък плод за компютър и табуретки, които са тип контейнерче, събират доста вещи. Остана да видим и банята, която е с душ-кабина, добре изработена, оплътнена. По стъклата не се отлага варовик поради омекотителната станция в сградата. Шкафчета. Отоплението с бойлер на топлата вода. Душ-кабината се отваря, така че може и пространството да се